Та изглежда ебана. Изглежда ебана тази пътека. Он нещо може и да я фане, бе, ама. Дятел, ей! Как зажули дървото. Дървото ли се удари? Ужули го. Он как е по тениска. Свали някой пласт кожа. Ще да се дигне прахта. Да се дигне прахта. Тук не знам това на коя. Без това без гуми е. Е втора. Аз няма да я бием.